Пътят на душите, 7 глава, местоположението, продължение. Твърдението за неограничеността, изложено в случай 16, изглежда противоречи на онези граници на духовното пространство, видени от последния случай. Когато за пръв път въвеждам пациентите в духовния свят, техните видения са спонтанни, особено що се отнася до духовния порядък и тяхното място в общността на духовния живот. Обикновеният пациент може да говори за частни места за живеене и работа, но никой не възприема духовния свят като ограничен. Веднъж като се задвижи свръхсъзнателното връщане на спомените, повечето хора са в състояние да ми кажат, че имат свобода на движението и че могат да отидат в открити пространства, където душите от различни нива на усвояване се събират, за да общуват. На тези обществени места плаващите души се ангажират социално с различни дейности. Някои стари души, например, закачат по-младите за това, което им предстои. Един пациент го каза по този начин: правим си номера един на друг като тайфа хлапета. По време на криеницата някои от по-младите се загубват и след това ние им помагаме да открият себе си. Казвали сами, че по време на забавленията в духовните групи могат да се появят гости и да разказват истории, подобно на трубадурите от средновековието. Друга пациентка спомена, че нейната група обичала да гледа един особен на вид образ, известен като хумор, който се появявал и карал всички да се смеят на неговите лудории. Често на хората под хипноза им е трудно да обяснят ясно странните значения, скрити зад техните общувания като души. Едно отклонение, за което чувам доста често, се отнася за души, които формират кръг, за да се уеднаквят по-пълно и проектират своята мисловна енергия. В такива случаи винаги си се споменава за връзка с по-висша сила. Някои хора ми казват: ритъмът на мислите е толкова хармонизиран, че поражда един вид пеене. Когато душите се въртят една около друга в смесица от енергия, преливания и отделяния на екзотични мотиви от светлина и цветове, може да се породи и грациозно изкусен танц. Физически неща като олтари, лодки, животни, дървета или океански брегове могат да се появят по магически начин в центъра на този танц. Тези образи имат специален смисъл за духовните групи, като планетарни символи, които подсилват положителните спомени от предишни прераждания. Подобен род материална имитация едва ли свидетелства за тъга, изпитвана от духове, които копнеят отново да приемат физически облик, а по-скоро за весело участие в исторически събития, което помага за формирането на тяхната индивидуална самоличност. За мен този митичен начин на изразяване на душите е церемониален по природа и въпреки това той излиза далеч извън рамките на основния ритуал. Въпреки че пациентите в състояние на свръхсъзнание описват определени места с такива функции, техните картини за всеки един такъв район могат да се различават. Така учебната площ, описана като гръцки храм в този случай, е представена като модерна училищна сграда от друг човек. Трети изложения могат да изглеждат по-противоречиви. Например, много пациенти, пътуващи мислено от едно място в духовния свят към друго, ми казват, че пространството около тях прилича на сфера, която ще видим в последната глава, но след това добавят, че духовният свят не е затворен, защото е безграничен. Мисля, че не трябва да забравяме, че в състояние на транс хората са склонни да нагаждат структурата на своите обяснения към онова, което техният съзнателен ум вижда и което са преживели на Земята. Голям брой хора, които излизат от транс, ми казват, че имат много неща от духовния свят, които не са могли да опишат със земни изрази. Всеки човек тълкува абстрактните духовни обстоятелства около своето преживяване чрез символна интерпретация на онова, което за него има смисъл. Понякога, когато за пръв път го отвеждам до някое духовно място, пациентът може да изрази дори недоверие в собствените си видения. Това се дължи на факта, че критичната страна на техния съзнателен разум не е спряла да прецежда отделни съобщения. Хората в състояние на транс скоро се адаптират към това, което отчита техният несъзнателен разум.
Когато започнах да събирам информация за душите в групите, аз правех моите преценки на базата на това към кое ниво на познание принадлежат тези души. Беше ми трудно да определям бързо мястото на даден пациент, само въз основа на този критерий на идентификация. Със случай 16 се занимавах в началото на своите изследвания върху живота в духовния свят. Това беше забележителен случай, защото по време на сеанса щях да науча за разпознаването на душите чрез цвета. Преди този случай аз слушах пациентите ми да описват цветовете, които виждаха в духовния свят, без да разбирам значението на тази информация във връзка с самите души. Пациентите ми съобщаваха за сенки на енергийната маса на душата, но аз не правех връзка между тези наблюдения. Не задавах правилните въпроси. Бях запознат с фотографията на Кирлиан и с изследванията по парапсихология на Университетския колеж в Лос-Анджелис, които бяха показали, че всеки жив индивид излъчва аура със свой собствен цвят. Както изглежда, когато сме в човешки облик, ние притежаваме ионизирано енергийно поле, което протича около нашите физически тела, свързано в система от жизнени енергийни точки, наречени чакри. Тъй като са ми описвали духовната енергия като движеща се жива сила, количеството електромагнитна енергия, необходимо за задържане на душата на нашето физическо ниво, може да бъде друг фактор за произвеждането на различни земни цветове. Твърди се също така, че човешката аура отразява мислите и емоциите, съчетани с физическото здраве на индивида. Чудех се дали тези лични меридиани, излъчвани от хората, имат непосредствена връзка с това, което ми бяха казвали за светлината, излъчвана от душите в духовния свят. С помощта на случай 16 разбрах, че разпръскваната духовна светлина, даваща зрителна представа за духовете, изобщо не е бяла. В умовете на моите пациенти всяка душа генерира аура със специфичен цвят. Вярвам, че този случай ми помогна да дешифрирам значението на тези прояви на енергия. Доктор Нютън, добре, нека излезем от твоя учебен храм. Какво виждаш около себе си и далеч напред? Хора, големи групи от хора. Колко големи? В далечината не мога да преброя стотици и стотици, има толкова много. Ти идентифицираш ли се с всички тях? Свързана ли си с тях? Всъщност не. Аз не мога дори да видя всички. Там е един вид мъгляво, но моята тайфа е близо до мен. Ако мога да нарека тайфата ти от около 20 души твоя основна група грозд, сега ти свързана ли си с по-голямото вторично тяло от души около теб? Ние всички сме свързани, но не директно. Аз не познавам онези другите. Откриваш ли физически белези от всички онези други души, каквито видя в своята собствена група в храма? Не, това не е необходимо. Тук, навън на открито, е по-нормално. Всички ги виждаме като духове. Погледни в далечината от мястото, където си сега. Как виждаш всички тези духове? На какво приличат? Различни светлини жужжат наоколо като светулки. Можеш ли да кажеш дали душите, които работят една с друга, като учители и ученици, през цялото време се държат на страна от останалите? Хората в моята тайфа го правят, но семейството на учителите се събира заедно, когато не ни помагат в уроците ни. Виждаш ли някакви учители и водачи от мястото, където си сега? Някои да, те са много повече от нас, разбира се. Виждам Карла с двама нейни приятели. И знаеш, че това са водачи, дори без да виждаш никакви физически черти. Можеш да погледнеш натам, към всичките ярки бели светлини и просто с мисълта си да разбереш, че са водачи. Разбира се, можем да го направим, но те не са напълно бели. Искаш да кажеш, че душите не са напълно, абсолютно бели? Отчасти е така. В зависимост от интензивността на нашата енергия, ние може да не сме толкова блестящи. Значи Карла и двамата й приятели показват различни оценки на бялото. Не, те изобщо не са бели. Не ми стана ясно. Тя и нейните двама приятели са учители.
Каква е разликата? Да не би да казваш, че тези водачи излъчват енергия, която не е бяла. Точно така. Добре, какъв цвят са? Жълт, разбира се. О, значи всички водачи излъчват жълта енергия. Не излъчват. Какво? Учителят на Карла е Валиърс. Той е син. Понякога го виждаме тук. Хубаво момче, много интелигентно. Син? Как стигнахме до синьото? Валиърс показва синя светлина. Обърках се. Не си казвала нищо за друг учител на име Валиърс, който да е част от твоята група. Не си ме питал. Както и да е, той не е в моята група. Нито пък Карла. Те си имат своя група. И тези водачи имат аури, които са жълта и синя. Да. Колко други енергийни цветове виждаш да плуват наоколо? Николко. Защо няма червени и зелени енергийни цветове? Някои са червеникави, но зелени светлини няма. Защо не? Не знам, но понякога, когато се оглеждам, това място е осветено като коледна елха. Любопитен съм за Валиърс. Всяка духовна група ли си има по двама учители, определени за техния грозд? Различно е. Карла учи под ръководството на Валиърс. Затова ние имаме двама. Рядко го виждаме. Освен с нас, той работи и с други групи. Значи самата Карла е ученичка, която преподава като по-малко напреднал водач. Пациентката се възмущава. Тя е достатъчно напреднала за нас. Добре, но ще ми помогнеш ли да се оправя с тези цветови схеми? Защо енергията на Карла излъчва жълт цвят, а на Валиърс син? Просто е. Валиърс превъзхожда всички нас по знания и той излъчва светлина с по-тъмна наситеност. Дали душите правят разлика между отсянката на синьото, сравнено с жълтото, или равномерно бялото? Опитвам се да ти обясня. Синьото е по-дълбоко от жълтото, а жълтото е по-наситено от бялото, в зависимост от това колко напред си. О, тогава излъчваният от Валиърс блясък не е толкова ярък, като на Карла, а тя блести по-слабо от твоята енергия, защото ти си по-назад в развитието си, така ли? Много по-назад. И двамата притежават по-тежка, по-устойчива светлина от мен. По какъв начин жълтият цвят на Карла се различава от твоята белота от гледна точка на това какво става с твоето собствено напредване? Аз ставам червеникаво бяла. Накрая ще имам златиста светлина. Наскоро забелязах, че Карла е станала малко по-тъмно жълта. Очаквах, ако тя е толкова интелигентна и добра. Наистина, и накрая тя ще издигне своето енергийно ниво до тъмно-синьото по интензивност. Не, първо до светло-синьо. Това винаги става постепенно с сгъстяването на енергията ни. Значи тези три основни светлини – бяло, жълто и синьо – отразяват етапите в развитието на душите и могат да бъдат видени от всички духове. Точно така, а промените са много бавни. Огледай се пак наоколо. В тази област всички енергийни цветове ли виждаш еднакво представени от душите? О, не! Повечето са бели, няколко жълти и малко сини. Благодаря ти, че ми разясни това. Задавам рутинни въпроси на всички в състояние на транс за цветовите оттенъци. Освен общата белота на самия духовен свят, пациентите ми казват, че повечето от другите души притежават нюанси на бялото. Очевидно неутралното бяло или сиво са началните етапи в развитието. След това духовните аури се смесват с основните цветове на червеното, жълтото и синьото на основата на бялото. Малко хора виждат зеленикави оттенъци, примесени с жълто или синьо. Приравняването на това, което съм чул за духовната енергия с физическите закони, управляващи спектъра на цветовете, които виждаме в небето, е чисто хипотетично. Открил съм обаче някои прилики. Енергията на светлината, излъчвана от по-студените звезди в небето, е червено-оранжева, докато при по-топлите звезди нараства от жълто до синьо-бяло. Температурата действа върху светлинните вълни, които също са и видими вибрации на спектъра с различна честота. Човешкото око регистрира тези вълни като вълна от светлина в тъмни цветове.
Енергийните цветове на душите вероятно имат много малко общо с такива елементи като водород и хелий, но може би има връзка с високо енергийно електромагнитно поле. Подозирам, че цялата духовна светлина се влияе от вибриращото движение в тон с хармоничното духовно единство от мъдрост. Някои страни от квантовата физика навеждат на мисълта, че Вселената е съставена от вибриращи вълни, които влияят върху маси от физически обекти чрез взаимодействие с различна честота. Светлината, движението, звукът и времето са взаимно свързани в физическото пространство. Чувал съм пациентите си да отнасят същите такива взаимоотношения и към духовната сфера. В края на краищата заключих, че и духовното, и физическото ни съзнание проектира и приема светлинна енергия. Вярвам, че моделът на вибриращите вълни на всеки индивид представлява аурата на всяка душа. Плътността, цветът и видът на светлината, която излъчваме като души, са пропорционални на силата на нашите знания и възприятия, представени от нарастващата с развитието ни концентрация на светлинна материя. Отделните енергийни модели не само разкриват кои сме ние, но и показват степента на способността ни да лекуваме другите и да се възстановяваме. Хората под хипноза използват цветове, за да опишат как изглеждат душите, особено в далечината, когато са безформени. Научил съм от моите случаи, че по-напредналите души проектират маси от бързо движещи се енергийни частици, които са описвани като сини на цвят, а онези, които са разположени най-нагъсто, като пурпурни. Във видимия спектър на Земята, синьо-виолетовото е с най-малка дължина на вълната и с енергия, която достига до невидимия ултравиолетов цвят. Обучението започва с нашето създаване като души и се ускорява с първия ни предопределен физически живот. С всяко прераждане ние започваме все по-добре да разбираме, въпреки че можем да се върнем пак в определени животи, преди отново да възвърнем равновесието си и да продължим да напредваме. От това, което мога да определя, след като душата достигне едно духовно ниво, тя си остава там, независимо от всичко друго. На фигура 3 показах 6 нива на прераждащите се души. Въпреки че като цяло поставям пациентите си в широките категории на начинаещи, средни и напреднали души, между нива 2 и 4 има значителни разлики. За да определя, например, дали една душа започва да се придвижва от началния етап на ниво 1 към ниво 2, трябва да знам не само колко бяла енергия остава, но и да анализирам отговорите на пациента на въпроси, които демонстрират познания. Генеалогията на успехите в минали животи, очакванията за бъдещето, връзките в групата и разговорите между пациентите ми и техните водачи, всичко това оформя профила на растеж. Съществуват 6 нива на обучение. Първо ниво – начинаещи. Кинетичният им цветови обхват е бял, ярък и хомогенен. Те нямат статут на водач. На второ ниво, долно междинно ниво, кинетичният цвят е светло-кремав с червеникави нюанси, накрая с следи от жълто. Те също не са водачи. На трето, средно ниво, цветът е жълт, плътен, без следи. На четвърто ниво, горно междинно, цветът е тъмно-жълт, наситен, златен и накрая са следи от синьо. Те са младши водачи. На пето ниво, напреднали, цветът е светло-син без следи от жълто, но с малки следи от пурпурно. Това са старши водачи. И на шесто ниво, напреднали, цветът е тъмно-синьо-пурпурен, заобиколен от лъчиста светлина. Това са експертите водачи. Някои от пациентите не са съгласни с моето характеризиране на духовния свят като място, ръководено от социална структура и организирано управление, представено в фигура 3. От друга страна, аз непрекъснато слушам същите тези пациенти да описват един планиран и организиран процес на саморазвитие, върху който влияят равнопоставените и учителите. Ако духовният свят наистина прилича на едно голямо училище с множество класни стаи, ръководено от души учители, които контролират нашето напредване, тогава той има структура. Чрез гореописаната фигура 3 представям основен работен модел на местоположенията.
Знам, че не е съвършен. Надявам се, че през следващите години моите концепции ще послужат за основа на надграждането от бъдещите изследвания на терапевти, използващи регресията, допълнени от техни собствени отговори за измерването на зрелостта на душата. От тази глава читателят може да остане с впечатлението, че в духовния свят душите са така отделени чрез светлинните нива, както са хората на Земята, чрез разделянето на социални групи в обществото. Социалните условия на Земята не могат да се сравняват с духовния свят. Всички разлики в честотата на светлината, измерващи нивото на знания на душите, идват от един и същ енергиен източник. Душите са изцяло интегрирани посредством мислите. Ако всички нива на изява в духовния свят съответстваха на един и същ клас, душите щяха да имат лоша система за обучение. На Земята старата образователна идея за училище с една класна стая ограничава учениците от различни възрасти. В духовните равнопоставени групи душите работят на своето ниво на развитие заедно с други като тях. Зрелите учители-водачи подготвят следващото поколение от души да заеме тяхното място. Следователно в духовния свят има практически основания за съществуването на условия за система, проектирана да измерва нивата на обучение и развитие. Системата насърчава просвещението, а в края на краищата и усъвършенстването на душата. Важно е да се разбере, че докато ние може да страдаме от последствията от лошия избор в нашите образователни задачи, вътре в системата ние винаги сме предпазвани, подкрепени и напътствани от души експерти. Това е, което приемам като духовното управление на душите. В продължение на векове идеята за иерархията на душите е била част от източните и западните култури. Платон говори за трансформация на душите от детството до зрелостта, преминаваща през много етапи по морални съображения. Древните гърци са чувствали, че в продължение на много животи човечеството се движи от аморалното, незряло и жестоко същество към хора, които напълно са се социализирали с състраданието, търпението, опрощението, честността и любовта. През II век след Христа новата християнска теология е силно повлияна от Плотин, чиято неоплатоническа космология приема, че душите имат иерархия от степени на съществуване. Най-висшето същество е трансцендентният единствен или Бог-създател, от който се ражда азът на душата, която ще се настани в човешките същества. Накрая тези нисши души ще се завърнат за повторно пълно обединяване с Вселенската свръхдуша. Класификацията ми за развитие на душите не е замислена нито като социално, нито като интелектуално елитарна. Душите, които са на силно напреднал етап от развитието си, често могат да бъдат със скромно обществено положение на Земята. По същата причина хора от влиятелните висши слоеве на човешкото общество едва ли се намират в блажено състояние на духовна зрелост. Обикновено е вярно точно обратното. Не мога да наблягам прекалено много на значението на нашите духовни групи, що се отнася до местоположението в зависимост от развитието на душата. Глава 9 за начинаещите души, нива 1 и 2, ще изследва по-отблизо как функционира една духовна група. Преди да продължим обаче, искам да обобщя това, което съм научил за основните принципи на обвързване в духовните групи. Независимо от относителното време на създаване, след като завършат етапа на послушничество, всички начинаещи души се прикрепят към нова група от души на тяхното ниво на разбиране. След като се формира новата група за подкрепа на душата, в бъдеще не се прибавят нови членове. Изглежда съществува процедура за системен подбор за хомогенното групиране на душите. Вземат се под внимание сходства в егото, когнитивното съзнаване, изразяването и желанието. Независимо от големината си, групите гроздове не смесват директно своите енергии, но душите могат да общуват една с друга през границите на основните и вторичните групи. Основните гроздове в ниво 1 и 2 могат да се разпадат
на по-малка подгрупа с цел обучение, но не се отделят от интегрираното цяло, образуващо един грозд от души. Скоростта на обучението е различна при равнопоставените членове на групата. Определени души напредват по-бързо от други в една група грозд, въпреки че тези ученици може да не са в еднаква степен компетентни и убедителни в различните области на техните учебни програми. Когато достигнат средното ниво на обучение, на душите демонстрирали специални таланти да лекуват, да преподават, да творят и така нататък, им се позволява да участват в специализирани групи за работа на по-напреднали, като в същото време остават в собствената си група грозд. В момента, когато се прецени, че нуждите, мотивите и способностите за изява на душата са достигнали на пълно ниво трето във всички области на саморазвитието, такива души се събират свободно в работна група за самостоятелно обучение. Обикновено техните стари водачи продължават да ги контролират посредством един учител-експерт. Така от множество гроздове от една или повече вторични групи може да възникне едно ново образование от същества, преминаващи напълно в трето ниво. Когато достигнат четвърто ниво, душите получават по-голяма свобода на действие извън груповите дейности. Въпреки че с напредъка на душите големината на групата намалява, близкият контакт между първите равнопоставени членове на групата никога не се загубва. Духовните водачи използват богато разнообразие от преподавателски методи и въплъщения на инструктори в зависимост от състава на групата. Пътят на душите, 8 глава. Нашите водачи. Никога не съм работил с пациент в състояние на транс, който да няма свой личен водач. По време на хипнотичните сеанси присъствието на някои водачи се долавя по-осъзнателно, отколкото на други. Имам навика да питам пациентите дали виждат или чувстват нечие безплътно присъствие в стаята. Ако долавят такова присъствие, тази трета страна обикновено е водач-покровител. Често даден пациент може да долови присъствието на безплътна фигура преди да визуализира лице или да чуе глас. Хората, които медитират редовно, естествено са по-запознати с тези видения от някой, който никога не е призовавал своя водач. Разпознаването на тези духовни учители поставя хората в компанията на една топла, любяща, съзидателна сила. Посредством нашите водачи започваме по-ясно да осъзнаваме непрекъснатостта на живота и нашата самоличност като душа. В нашето съществуване водачите са образ на Божията милост, защото са част от изпълнението на нашата съдба. Водачите са сложно устроени същества, особено когато са водачи-експерти. До известна степен нивото на съзнателност на душата определя степента на напредък на водача, прикрепен към нея. На практика зрелостта на определен водач има връзка с това дали тези учители имат само един или повече ученици под тяхното ръководство. Водачите, чието способности са на висше ниво или над него, обикновено работят с цяла група от души в духовния свят и на земята. Тези водачи разполагат с други същества, които им помагат. Това, което съм видял, всяка група души има един или повече по-скоро нови учители, които ги обучават. В резултат на това някои хора имат повече от един водач, който им помага. Личните имена, които моите пациенти дават на своите водачи, варират от обикновени, странни или необикновено звучащи думи до ексцентричности. Често произходът на тези имена може да бъде проследен до конкретен минал живот, който учителят е прекарал заедно с ученика. Някои пациенти не могат да предадат с думи имената на своите водачи, защото не могат да намерят точно съответствие на звука, при когато ги виждат ясно в състояние на хипноза. Казвам на тези хора, че е много по-важно да разберат причината, поради която определени водачи са прикрепени към тях, а не да овладяват имената им. Пациентът може просто да използва едно общо обозначение за своя водач от рода на ръководител, съветник, инструктор или просто моя приятел. Трябва да се внимава при интерпретирането на думата приятел. Обикновено, когато човек в състояние на транс говори за духовен приятел,
той го свързва с духовен спътник или равнопоставен другар от групата, а не с водач. Съществата, които са наши приятели, съществуват на нива, които не са много по-висши или по-нисши от нашето собствено. Тези приятели са в състояние мислено да ни окуражават от духовния свят, докато ние сме на земята, и могат да бъдат с нас като въплатени в човешки образ придружители, докато ние вървим по пътищата на живота. Един от най-важните аспекти на моята терапевтична работа с пациентите е да им помогна да оценят на съзнателно ниво ролята, която техните водачи играят в живота. Тези същества учители получават всеки от нас с помощта на своите умели техники за инструктиране. Идеите, които приемаме за наши собствени, могат да бъдат генерирани от заинтересован водач. Освен това, водачите ни успокояват в тежки моменти от нашия живот, особено когато сме деца, нуждаещи се от утешение. Спомням си една очарователна забележка, направена от една пациентка, след като я запитах кога в този живот е започнала да вижда водача си. "О, когато си фантазирах", отговори тя. "Спомням си, че водачът ми беше с мен в първия ми ден в училище, когато бях наистина изплашена. Тя седна отгоре на чина ми, за да ми прави компания, и след това ми показа къде е тоалетната, тъй като аз се притеснявах да попитам учителя." Представата за персонализирани духовни същества се е зародила още в античността, от момента, когато сме се превърнали в мислещи човешки същества. Антропологическите проучвания на обитаванията от първобитните хора места навеждат на мисълта, че техните тотемни символи са служили за лична защита. По-късно, преди около 5000 години, с появата на градовете-държави, официалните божества започнали да се идентифицират с държавните религии. Тези богове били по-далечни и дори предизвиквали страх. Така личните и семейните божества придобили по-голямо значение в ежедневния живот на хората по отношение на защитата. Личното духовно божество служило като ангел-хранител на всеки човек или семейство и можело да бъде призовано да окаже божествена помощ по време на криза. Тази традиция се е запазила жива в съвременните култури. Двата противоположни края на Съединените щати представляват два типични примера. Аумакуа е личният бог на хавайците. Полинезийците вярват, че предшествениците на даден човек могат да играят ролята на лично божество под образа на човек, животно или риба за живите членове на семейството. Аумакуа може да помага или да порицава даден човек в неговите видения или сънища. В Североизточна Америка ирокезите вярват, че вътрешната духовна сила на човека се нарича оренда и е свързана с по-висшия личен оренда дух. Този пазител е в състояние да се противопостави на силите на болката и злото, насочени към даден индивид. Идеята за наблюдатели на душата, които функционират като водачи, е част от системата от вярвания на много местни американски култури. В митологията на племената на зуните, които живеят на югозапад, е запазено устното предание за богоподобни същества със свой собствен живот. Те са наричани създателите и притежателите на пътеките на живота и се смята, че се грижат за душите. По света има и други култури, които също вярват, че някой друг, освен Бог, ги наблюдава, за да се застъпи лично в тяхна полза. Мисля, че човешките същества винаги са се нуждаели от антропоморфични образи, стоящи по-долу от Върховния Бог, за да опишат заобикалящите ги духовни сили. Когато хората се молят или медитират, те искат да достигнат до едно същество, което познават и от което да получат вдъхновение. По-лесно е да помолиш за помощ образ, който ясно може да бъде идентифициран в човешкия ум. При Върховния Бог не може да се прояви въображение, което пречи на много хора да установят пряк контакт. Независимо от разнообразните религиозни предпочитания и дълбочина на вярата, хората също чувстват, че ако съществува един Върховен Бог, то той ще е прекалено зает, за да се занимава с техните индивидуални проблеми. Хората често смятат, че не си струва да осъществяват пряка връзка с Бога.
В резултат на това най-разпространените религии в света са използвали пророци, живели някога на земята, които да служат като посредници между нас и Бог. Вероятно, защото някои от тези пророци са получили статута на божества, те вече не се възприемат толкова като лични божества. Казвам това без да оспорвам жизненото духовно влияние, което всички велики пророци са оказали върху своите последователи. Милиони хора извличат полза от ученията, които са ни дали тези могъщи души, превъплъщаващи се на земята под образа на пророци от нашето историческо минало. И все пак в сърцата си хората знаят, както винаги са знаели, че някой, едно отделно същество, което е само за тях, е там в очакване да бъде достигнато. Споделям теорията, че водачите се появяват пред силно религиозни хора като персонажи от тяхната вяра. Веднъж по националната телевизия показаха един случай, в който дете от вярващо християнско семейство се беше разминало на косъм със смъртта и то каза, че е видяло Исус. Когато го помолиха да нарисува с цветни моливи това, което е видяло, малкото момиченце нарисува един син мъж без отличителни черти, който стоеше в ореол от светлина. Пациентите ми са ми показали колко много използват и разчитат на своите духовни водачи в живота. Започнах да вярвам, че те носят непосредствената отговорност за нас, не Бог. Тези обучени учители остават с нас в продължение на хиляди земни години, за да ни подпомагат в нашите изпитания преди, по време и след безброй животи. Забелязал съм, че за разлика от хората, които са в съзнателно състояние, пациентите в транс не обвиняват Бог за своите нещастия в живота. Когато сме достигнали духовното състояние, в повечето случаи именно нашият личен водач поема тежестта на всяко недоволство. Често ме питат дали учителите водачи ни съответстват по някакъв начин или просто са подбрани случайно. На този въпрос е трудно да се отговори. Както изглежда, водачите се прикрепят към нас в духовния свят по един методичен начин. Започнах да вярвам, че техният индивидуален стил на преподаване и техниките им на управление поддържат и прекрасно се съчетават с нашата постоянна духовна самоличност. Чувал съм, например, за по-млади водачи, чието минали животи са включвали преодоляване на особено трудни отрицателни черти, които са прикрепени към души със същия модел на поведение. Изглежда тези съпричастни водачи са подреждани по степени в зависимост от това, доколко добре се справят с предназначението си да повлияват за положителна промяна. Всички водачи съчувстват на своите ученици, но преподавателските подходи са различни. Някои водачи постоянно помагат на своите ученици на земята, докато други изискват от своите повереници да усвояват уроците си, без открито да ги насърчават. Зрелостта на душата, разбира се, е фактор. Завършващите ученици определено получават по-малко помощ в сравнение с първокурсниците. Освен нивото на развитие, аз разглеждам силата на индивидуалното желание като друг фактор, определящ честотата на появяване и вида помощ, която човек получава от своя водач през живота си. Що се отнася до определянето на пола, не съм открил никаква логическа взаимовръзка между мъжки и женския пол на пациентите и проявяването на водачите в мъжки или женски образ. Като цяло, хората приемат пола на своя водач като нещо съвсем естествено. Може да се спори дали това се дължи на факта, че са свикнали да ги възприемат като мъже или жени през вечността на относителното време, или на предположението, при взаимоотношенията между определени ученици и учители, единият пол се оказва по-ефективен от другия. Някои водачи приемат черти и от двата пола, което придава на подкрепата на душата наистина андрогинен характер. Един пациент ми каза: понякога моят водач е Алексис, друг път Алекс, влизайки, слизайки и от двата пола, в зависимост от това дали имам нужда от мъжки или женски съвет. Доколкото мога да определя в духовния свят, процедурата по подбора на учител се направлява внимателно. Всяко човешко същество има поне един старши или по-висш водач-експерт, прикрепен към неговата душа още от времето на създаване на душата.
По-късно в своето съществуване много от нас се здобиват с нов, втори водач, като Карл от предишната глава. Поради липсата на по-удачен израз, аз наричам тези ученици-учители младши водачи. Амбициозните младши водачи могат да изпреварят началото на своето обучение в края на ниво 3, като се усъвършенстват в горните междинни етапи от развитието. Всъщност ние започваме своето обучение за второстепенни водачи дълго преди да достигнем ниво 4. В по-долните етапи на развитието си ние помагаме на други в живота като приятели, а между животите помагаме на нашите равнопоставени другари от групата ни с съвети. Предопределянето на младши и старши учители изглежда отразява желанието на водачите експерти, които образуват един вид управляващо тяло, подобно на попечителство върху по-младите водачи от духовния свят. В глави 10 и 11, които разглеждат случаи на по-напреднали души, ще видим примери за това как протича процесът на развитие на водачите. Всички водачи ли притежават еднакви преподавателски умения и това отразява ли се на големината на групата, към която са прикрепени в духовния свят? Следващият пасаж е от един случай на опитна душа, с която заедно изяснихме този въпрос. Случай 17. Доктор Нютън. Любопитен съм относно определянето на учителя в духовния свят във връзка с неговите способности да помага на неразвитите души. Когато душите се усъвършенстват като водачи, получават ли повече души, с които да работят? Пациентът. Само по-опитните. Мисля, че големи групи от души, нуждаещи се от водачи, биха представлявали голяма отговорност за един напреднал водач, дори когато има помощник. Те могат да се справят. Големината няма значение. Защо? След като придобиеш компетентност и успех като учител, броят на предоставените ти души вече не е от значение. В някои отделения, гроздове, има много души, в други не. Значи, ако си старши учител с аура с синя светлина, големината на класа няма нищо общо с предопределенията, защото ти си в състояние да се справяш с големи групи от души, така ли? Не казах точно това. Много зависи от типа души в едно отделение и опитността на водачите. В по-големите отделения те получават и помощ. Кои? Водачите, които наричаш старши. Кой им помага? Наблюдателите. Те са истинските специалисти. Чувал съм да ги наричат учители-експерти. Това е удачно описание. Какъв цвят е енергията, която излъчват към теб? Възморгав. Забележка. Както е показано на фигура 3 от последната глава, по-ниските степени на ниво 4 излъчват небесно-синя енергия. С съзряването на тази аура става по-наситена, като първо се изменя в настилено синьо, а накрая стига до тъмно-пурпурно, което свидетелства за пълното интегриране на експерта, достигнал до ниво 6. Доктор Нютън. След като, както изглежда, водачите имат различни преподавателски подходи, какво е общото между всички тях? Те нямаше да бъдат учители, ако не обичаха преподаването и не желаеха да ни помогнат да се присъединим към тях. Обясни ми тогава, защо на душите се прави подбор за водачи. Вземи за пример един типичен водач и ми кажи какви качества притежава тази напреднала душа. Те трябва да бъдат състрадателни, но без да бъдат прекалено снисходителни. Те не издават присъди. От теб не се иска да вършиш нещата по техния начин. Те не те ограничават, като ти налагат своите преценки. Добре, това са нещата, които водачите не правят. Ако те не прекаляват с напътствията си към душите, кои според теб са значимите неща, които вършат? Те формират духа на своите отделения и внушават увереност. Всички ние знаем, че самите те са преживели много неща. Нас ни приемат такива, каквито сме, като индивиди с правото да направим свои собствени грешки. Трябва да отбележа, че намирам душите за много лоялни към техните водачи. Точно заради това, защото те никога не се отказват от теб. Кое според теб е най-важното качество за един водач?
пациентът отговаря без да се колебае. Способността да те мотивира и да ти внуши кураж.